5 основни техники за изплитане на амигуруми играчка. Магически кръг. Започни с магически кръг, като оформиш хикс с преждата около 2 пръста. Промуши куката там, където нишките образуват хикс. Усочи я и издърпай нишката отново, за да оформиш началния възел. След това вкарай куката в центъра на магическия кръг, изтегли нишката и изплети първия нисък пълнеж по този начин. Продължи процеса, докато изплетеш нужния брой бримки. Обикновено 6, затегни кръга, за да оформиш първия ред. Сега постави маркер. Нисък пълнеж. Това е основният бот за амигуруми. Просто промушваш куката през бримката, изтегляш работната нишка и след това изплиташ двете нишки върху куката. Увеличаване на бримките. За разширяване на плетката изплети 2 ниски пълнежа в една и съща бримка. Повтаря увеличението според схемата, за да постигнеш нужната форма. Намаляване на бримките. Изтегли нишка от първата бримка, без да я изплиташ. Сега повтори същото и с втората бримка. След това просто изплиташ трите нишки на куката заедно. Верига. Създай начална лупичка, промуши куката, издърпай нишката и получаваш първата си бримка. Повтаряш процеса, докато изплетеш нужната дължина на веришката. Висок пълнеж. Наметни преждата върху куката. Промуши куката през бримката и изтегли нишка. Сега ще имаш 3 нишки на куката. Изплети всички наведнъж. А за този резултат просто трябва да изплетеш 3 високи пълнежа във всяка една бримка. Тайната на успешното амигуруми е винаги да следиш схемата, да броиш бримките след всеки ред и да не забравяш маркера в края на реда. Готова ли си за следващата стъпка? Последвай ни за част 2.